Сега късно топка. Ела така за рамето стила. Ако го оставиш Коки да ударя на топка, какво ще ти даде един жетон да добавиш на Коки? Тия топки са на тридбе. Хайде тия топки с цифрите. Тея топки не може, мама, защото трябва 4 лева да плати на гола. Загай! Пишеш жетон, нали? Еми може с жетон. Ама не е такъв жетон. Друг форма.